Мисля, че може да се конвертира там. Но трябва да слагаш очилата винаги със сигурност. Брат ми, стана час и 20 минути. Час и 20 минути бориш. Ой, още не сме я видяли. Още не сме видяли рибата, обаче остана, предполагам, 30 метра. Или повече ли? Предполагам, че към 20 даже. 20 метра остана. Половината лидер го вкара Да. вече. Значи час и 20 минути и пребрахме долу-горе 200 метра месена, нали? Някъде там. Няма брояч. Няма ли някъде да... Трябва да появи всеки момент. Дано да някой трофей е така хубаво, голям. Обаче не обикали така рибата. Стои... Ами поумори съм малко. Тя навътре не вкарва още. Я следата не. Стои на... Показва. Едно и също отдолу се. Не тръгва Ами на така страни. Значи би трябва да почне да се омаре. Чакай. Какво правиш, Ванко? Кажи какво правиш? Спада ми се А? ръката. Видя Зора, нали? Аз ти казах, трябва да ходиш в фитнес, 10-15 дена да тренираш. Някаква медуза. Това не е някаква таранка. Това възъл ли бе? Не, някакви медузи. Медузи ли е, кое? Да. Не е таранка, е тонарка. Това тонарка. Надявам се. Няма какво друго да е. Тонарка, като морска вълца сме, брат ми. Хранихме, всичко направено, коментари. Като морски хиени. Това ти не може да хобити ви да дадеш. И утре ще стане всички зрители на хобити ви. Нали? Тук няма да има място да къде да фърлиш въжици. Хубавото ще е, че поне ще идваш на захранено. Хранен, ама ще обират. Няма да пуснат повече на нас тук. Да, ще сложат един катер да дежури. Абсолютно. Знаеш каква аларма ще дигне тук? Защо няма тази риба вече, бе? Така, защото трябва да я теглем, а силички... Мои силички свършват и... Трябва да се показва вече. Да видим говедото. Какво е? И как отива в страни малко сега. Нищо не харесва сенката на лодката. Май. Тя изведнъж ще тръгне. Да. Аванса имаш, нали? Да. Приготвил съм. Още малко ще го пусна. Сега интересното ще е като я видим. Нали това чакахме от 3 дена, нали искахме да видим, бе. Да. Нали това дойдохме.
Ето го, виждам вече. Обалява. Виждам. Виждам. И аз. Виждаш ли? Да. Обаче какво е, не мога да. А? Не мога да видя какво След е. малко ще видиш торпедата как ще стреля. Вижда се вече. Я малко назад да дам аз. Вече рибата показа. Туна! Виж как сине. Синя туна. Въй, като чудовище излезе. Въй. Ма, защо опашката е нагоре, бе? Да, бе. Оплела ли се? Оплела се сигурно. Тя затова не обикаля. Да. Ние Значи, цял турим. Тя е опасна малка, работа. не е голяма. Да въжето ли те такова, ме? Ами ще постои малко тъй. Тя се оплял, бе. Ние затова така. Като два пъти отхлаби. Оплял тя. Тя е умрял вече. Не че е умрял, мама изтощена изцяла тя. Ами що ме дърпаме с опашката? Бах ти странния улов. Да, с опашка вадиш в момента. Ами ти си готов. И аз искам защо 2 метра. не обикаля те. Точно заради това не е обикалял. Няма как да обикаля. Ми дава сега като плясне и тръгне. Еми, дано да молим. Аз въжете да готвя ли вече? Да. А? Сприя Да камерата, вкарам въжето. да се сменим.